абоната. Да. Ако ви харесва това, което правя, може да ударите лайба към банката и като пуснете да станете член. Ако искате нови персонали, пишете в коментар. Ако искате да играем на стил, пак може да пишете в коментар. Нека се джойне в някакъв друга игра. Да има място за мен. Защото нали трябва си място. Разбирате. О, ето. Може да я вземем. О, не искам да съм за мен. Не, там има долу кафяв. Само 10. По-бързо! Ще изчакаме малко. Даже не малко, много. Не искам да е едночасно видео, тъй че пункта на видео трябва е перфектно. Супер, пожалуйста. Обаче Джереми трябва да пусне видеото. Трябва да пусне играта, за да играе. Накрая. Айде сега. И ако гласа ми е много нисък и да не го чувате, значи микрофон ще ми е на Nokia щупен. Не се махна. Само малко поспрягах, защото трябва малко почивка. Знаете, пък това ми е седмия опит. Седмия, подчертавам седмия. Айде за 15 минути, какво мислиш? Пускай го. Не, стана аз импостър и ти да си пробвам. Айде! Село, пускай да играя. То верно видеото ще стане едночасно. Айде! Пускай го! Какво waiting for host? Вече сме 15 от 15. Пускай го, аз не ти пуснах може в гащите. Пускай го! Казах ти, пускай го! Пусни го, бе! Айде! 3, 2, 1! Наносвам импостър, защото това ми е любимото. Тракер съм, супер! Не, всъщност не е супер, исках да съм импостър! Айде! Къде имам таск? Нека да го намеря този таск. Тук нямам, добре. Малко ще помълча, за да си намеря таската и че... ей там долу, супер! Ето тук е, супер. Има други хора, само да не ботс да не са импостъри, да не се правят този таск. Двама дето бе. Двама са умрели. Кога? Не знаех. И въобще кога имаш шум за убит труп? Може това видео да ми го демонетизират. Това видео може да е... да ми го махнат въобще, защото... да, има много неща. YouTube, моля ви, не ми го махайте видеото от сърце ви се моля. Първото ми е. Може да имам някои сцепки. Седми път го правя. Моля ви се. Айде. По-бързо. Добре. Не е импостър. Не е импостър. Ще бусна. И направо ми идва да...
взема телефона и да го фърля. Ето ми момента. Ма то много го мразя. До вента и ако си помислят, че вентвам, ще го бият. И видите, ще стане най-тъпото. В коментарите, ако видеото ви харесва. И дали да се сменя тъпия микрофон. Защото заради него е седмия път. Първо нямах микрофон. След това микрофона ми като мишка се чуваш. Въобще нищо не се чуваш. А третия, без да исках, излязох от приложението за рекордване. И да, с приложение за рекордване. И другите три, пак са същото. Излязох от тъпото приложение. Не, всъщност последното е защото аз съм с къща с други хора и те говорят. И ми провалиха. Защото направо джо-да-да викат, разбирате? О, да. Защо да казвам разбирате ли, като имам 3 абоната? Мама, татко, батко и баба. Айде де! Моля ви да се абонирайте, защото не искам само близките ми да са абонати. Смешно е. Тос. Най-накрая. Знаете ли, че Тос пусна играта да играем? Обаче той умря. Ти беше пранкнат. Ние сме Анди Студио. Ако ме разбирате. Само сега пак хората, които живеят с мен, да не влязат и да не ми провалят и седмия път. Накрая го минах този таск. Пак ли бе? Стига бе! Спри бе! И моля ви без хейт, защото не искам да се разправям с който и да е. Има мъртъв. Кога? О, се селф-репорт. Ето го селф-репорт. Сега ако не ми повярват. 100% е зелен, не казвам. 100% е синя да го краси. О, хайде де! Хайде да го пускам видеото де! По-бързичко. Сега да видим дали е той. Да. Беше равенство. Това микрофон. Честно ми казвам. Nokia е. Не се шугувам. На него пише Nokia. И това даже не е микрофон. Това са слушалки с малко микрофонче. Включиха ни най-накрая. Защо би камбаната? Камбаната значи бутона. Защо би бутона? Дали пише нещо. Защо му го е такова? Така. Писал ли е нещо? Не. Тогава ще удари това. Защото ти си импостър, нали? Ти си импостър, нали? Ти си. Знам. Хайде, деде! Хайде, по-бързичко! Защо скипволт? Нали трябва да ги победим? За какво е скипволт? Маля, тя са много тъпи. Ето, пак е равенство. Не, защо не е равенство? Скипволто е повече. Заради нос. Защо каза скипволт? 3 импостъра сме. 3 импостъра има. Нито един не сме махнали. Това нормално ли е? Ако са стана тъмно, направо пускам гащите. Айде! По-бързо! Ако той е импостър, Защо ми натиска бутоните? Ето, аз не ги натискам тези бутони.
Ето най-накрая. Защо ги натискаш? Ето най-накрая. Защо пак го натискат? Искам ти направя таска. Ако не го бяха натискали, щях да си направя тасковете всичките. Ама тия тук натискат като ненормално. Знаеш какво? Ще кажа, че си се офърпотнал, за да те махна, защото дразниш. Thumbs down, айде, и аз thumbs down, ако не знаете какво е thumbs down. Не. Thumbs down значи палец надолу. Малко подай светло, защото за вас е светло, обаче за мен е пълна тъмнина в телефона. Писали ли са нещо? Не! Ще си изчакаме. Има още много време. Не искам видеото ми да стане едночасово. Въпреки за сега е 11 минути. Но все пак. Може в следващото видео да играем повече на игра на Among Us, ще една, защото това става много дълга, защото моите са малко тъпанали. И пак ще кажа, YouTube, моля ви, не ми махайте видеото. Моля ви, не искам първото ми видео. 7 пъти го правя. Моля ви се. Видейте. Поне този път да си направя един таск. Защото съм направил 5 таска. Само 5. За 12 минути. Поне този таск го направя. Някой убит. Ей, той е зеления. Махнал се от стаята, след това се е върнал, за да го репорта. Той е. Ще написа селф репорта. Той е. Кой да импостър? Лайма. Лайма значи зеления. Ако не знаете какво е лайм, значи имате малко хронични проблеми. Моля ви, само не монетизирайте и клипа, защото ще имам първи страйк. Не искам страйк. Първото ми видео в канала е. За кой ще гласуват? Защо тос? Кой е направил тос? Не е просто. Дефитнах. И да. Чао. Ако искате да играем на нещо друго, пишете долу в коментарите. И ако искате да имате ново участие в клиповете ми, пишете това долу в коментарите. От мен за сега мога да кажа едно. Само свърши клипа накрая. Едно. За сега от мен ще получите едно чао. Ще имам